Виждам. Викам Алекс, що? Дивчо. Аз съм инвайт на умето, което Джони първи пръсна. О, за първи път съм от някакъв кадърен отбор. И във сето цяло и ето. Деус! Не! Монстъра, охо! Монстъра сега ще загубиш! Няма загубиш. Кой човек повече? Наш отбор или тетина? Вашия. Тук имам играчи, Турбо, Вайло, Деус, няма какво да спи. Има ли място за мен? Абе аз тя на Джони. Ако записам в резервите на плейлиста, да. Излезе някой, имаме. Ай са снайпери, снайпери сега. В момента няма. Е, така ли? О, аз съм безполезен. А така. На мен ми лаги на снайперите, но... Аз с кой съм? Тук е само с кой. Така, нашия отбор. Наведнъж всички тръгваме. Кой това? Зарал, ай зарале. Ут? Давайте, готови ли сте? Давайте, тръгваме. Мари, да се пускайте само в началото. А, чудно, мето. Бой! Тежък бой! Някой Вайло. Ей, кой ме стреля са? Видяха монстра и веднага даде монстра. А, Вайло. Не ма бутите докато съм засилвам. Монстър е! Няма монстър е, гледай го са как ще... Ела тука, монстър е! Мене мога малтира, това го ма спаси за момент. Кой бе? Джо! Ах, гадняр. Турбото го нокаутнаха. Марти не мога, ако... Джо от другия отбор, гадняр. Охо, кой е на... ниското. Отлагваш. Да, знам. На момента. Ах! Сега ще се оправи. Мали, един от нашите си заминава обаче лека по лека. Алекс, що пратих. Оживя! Браво, крадец и заерал! Заерал се хвъгли. Не знам кой е. Се попълни мястото, мето се върна. Васе е Димо Хармароса и той падна. Каква е тази дума, бе? Опа. Нашия отбор е голямо рип. Искам да гледам Лудия. Как ще умре. Защо да е голямо рип? Умри, бе! Умри, бе, мо! Как изпадна от колата? Умри, бе! Защо? Аз съм непокътнат! Не! Аз съм непокътнат! Там бе, спадна ли, бе? Жека си на отбора. Ут, това е ужасно. Кое? Този OTS. От плейлист, като цяло. Само ванвата ми харесаха. Ама чакай, бе, че той OTS не съм гладвал вас. Напротив? Не съм гладвал остатъл и просто бяхме разбрали да го вкараме то, защото не играм на склад. Нерусата много трудно бутат тия контейнери. Чакай, ама монстър е това, че не съм гладвал вас. Добре бе. За другите OTS, ако има нещо нередно, съм отговорен аз, ама за това не. Напротив. Това и аз не го харесвам много. Напротив. Не е много балансирано, тия нерута стоя, прозорът от преди, прави и засилва, бе. От сега няма да мога да резерва. Еми вече не можеш. Това се прави предварително преди сте. Аз не мога да разбера. Защо всички фокусират нашата част? Другите не са ги бутнали и аз. Аз видях, че ти е паднала. Мен не ми харесва, когато се падам срещу Джо, когато трябва да се стреляме. Фокус. Е, нормално, Джо се сирам на това нещо. Фокус прото, ако обичате всички сега. Аз фокусирам между другото тия, които са с най-малко останали купчета. Въпреки че и Денича тук е опасен. Абе въобще вашия отбор, Бого, Дени, Джо, Шадова, Градеца. Не, ние сме... А Шадова не го брои. Ние сме ли. Аха. Не го подценявай. Ма чакай сега, не мога ги обърнем, бе. Къде знаете сега, Луде я пускаем, както и почва. Пуска той. Не можете. Пуска той. Аз не мога да стрелям с снайпер. Гледай сега, човека с... Кредец, това не ти е цезни, брат. Виж, някой спълна зелен. Кой е модера, бе? Така. Аз тръгвам, няма да чакам. Никой стрелите. Те? А, има модер, да знаете. Има, да. Почна да лагва. Оцелен или не? Ей, аз па не оцелих никой тук. Няма що. Ивало е сам. Добре. Оцелен. Але не е сам. Оцелете го това, бе. А, така. Асистът. Айде на прохот. Айде на васето. Спукахме му гумата. Не е. Кечо. А, не, те убих. Ох, главата ми. Как те убих, бе? Беше в главата ти. Ох. Васе, как оцеля? Сериозен съм. Какъв е тоя череп на твоя? Давай, Васе, на поход.
Взяхме се с един сблъсък, я да видим сега дали... Втори, ооо, там ми мирише на тежък дабл кил. Айде, аз съм за тебе. Я да видим сега, кои са тези двамата. Ивайло и Турбо, долу! Умрях! Обаче... Долу! Гад бръсте. Ох. Казах ми, не го подценявайте на сето. Турбо, видя ли какво е да те убиват първи? Аз знам много добре. Тук има някакъв при зелената платформа, си седи и си чака. Обаче Васето колко тактично подходи, изчака всичките да свалят платформата и така взе два такива. Ай бе, тъп снайпер бе! Как го оцелих, аз не знам. Васе да не те оцелиха бе? Ама той Вайло ме уби, смисъл в момента в който ви блъстах, той ме уби. Окей. Ивайло, що не го уби малко преди да ни блъсне бе? Аз само гумите им пукам. Пукаш ти. Бутнак ли я? И само долу. Бого долу, бого долу. Да се ми. Нади до играта му кръшна. Еми. Той от нашия отбор ли беше? Не, аз където само му пукам гумите. Да, той беше от нашия отбор. Ние сме човек по-малко. Еми аз не го виждам Дидо на линия. Пускам покана на Алекс, защо? Сме тримати. Не, не сме равни. Дайте бе, убийте богове. Ей, това на Удия не пада бе, човек! А сега ще го бутна, бе, айде! Абе, вие само ще го подмявате от едната на другата страна! Вие сте неандерталци! Ужас! Човек, а Турбо, знаеш какво става са? Аз го виждам много добре. Един я бута от едната страна, другия на другата страна. А, заедал, купа е жена. И купчето отива от една четвърт излетяло от едната страна, на една четвърт излетяло от другата страна. Балансът е перфектен. Само трябва да се заклещи един автомобил там. Добре. Нищо, сега взеха големите снайпери. Сменете. Луди и Медо, сменете на хеви снайпери. Давайте, бързо. Сменете на хеви снайпери. Ви се сетите след три от тези да ми кажете, че има такъв снайпер. На отгоре има ли хеви снайпер? Не. Има, не. Трябва да ти бутнат платформата веднъж. Там банката ми. Зайралчето долу, зайралчето долу. Але, крадец. Гумите да останат без коли. Бого. Хеви снайпера, правиш повече. Бого, всички атака на Бого. Всички атака на Бого. Е, точно да го нацеля и ми свърши. Иха! Не знам, някакви външни си да ги пазвате. Крадеца гумица, браво. Асистент, браво, браво. Абе, се блогиха. Оцелих той, а другия. Това няма значение. Айде, момчета, обръщаме го. Богича, идва. Абе, ме не обръщаш, браво. Гумите на Бого, браво, не оцели платформата. Тъс по-обръщат. Не, той няма как с тази гума. Идва! Идва за ералчето. Готови? Ето го, а е така. Гумата, довиждане. Давай. Ах, монстър, как е сам? Уф. Само не дай да скачеш монстър. Няма да скоча спокойно. Богото май ни гледа през стената, бе. Застанем върху. Бого не мърда. Бого това факъв. Изстреля с нея. Не. Хвърлям ви такова. Са излиза от колата. Хвърляш, ама не стига. Абе хора, знаете кое ще ждам много готино? По всички хора, наистина, които играехме в Турбо, с кола всички стримахме гледните точки, а? Аха. Мога компютър. Тогава май не... Ако беше възможно, човек ще ждам много яко. Ако ви се гледа стрим... Гледаш колко ми 16 човека стрима, а? Давайте бързо. Още един път го оцелих. Бутнете! Бутни ги! Айде долу! Мето се задържа.
Дени го разминава за малко. А Денича ли беше? Къде е Денича? Ма не, той му падна върху колата. Аха. Аз сакът не мога да оцеля нищо. Айде, Бог, остърсвам. Аз те гледам. Е, някой да ми купи на мен втори компютър, аз ще го правя с един компютър. Пак не се оплаквам. А Мето, Мето само гледа да не паднеш, Мето. А ти па нямаш снайпери, пази си снайперите. Разликата е... Гумите, само гумите, само гумите. Турбо, да. Не мога нищо да целя в момента, нали знаеш? Ето го, долу, обръща се. Не, остави го. Нека да си гледам пука гумите, пукам гумите. Бутни мето, ей! Другия, кой е там? Заралче, бутни мето. Давай, монстър. Той Мето се бутна сам. Монстър е само ги отплейвай, човек. Като станат без коли, няма ти излъжи. Ти ги отплейвай, докато не можеш да мърдаш. Спокойно, сега ще вземеш хеви снайпера. Като те бутнат. Няма значение, аз съм... Бого, я ще таксове. Бого, седно се цели в пиксели. Бого, я ще таксове. Бого, не го цели. Бого, пропусна. Ако оцелиш някаква глава, това ще е чудо, а викаш монстъра. Аз оцелих вече няколко глави и не умрях. Ами... Добре. Ако не се знае дали те ще... Това се държи на половината се държи, така че след малко ще вземиш кеви снайпер. Гумата на полу замина. Има 28 секунди, нищо не могат да направят. Бог идва отзад. Бог го върна платформата. Браво. Време, изарявам. Тук реално би трябвало сега ние да спечелим, защото те трябва да свалят всичките. На брой кило, мисля, че беше включително. Не. Някои LT са настроени на брой и такова. Той е смисъл на самия смисъл на LT. Защо, бе? Е, сега какво ще ви реши? Настроение на това. Трябва всички да се бутнат горе, които са снайперите, за да запечели другия отбор. Тоест, това е доста трудности на Нерота. Мерси за фолуа. За Неротата просто е нечестно. Дайте покана на Зайралчето. Не. Има баланс, защото повиках двама души. Пичо, искате ли да вдигне битрията малко на стрима? Чакайте, ще вдигне малко битрията сега. Така. не искам. Да го кача на 12 000, да. А, на 6 на 6 кай на много. Over 9000, please. Over 9000, да. След 12 часа мога качам на 6, защото никой не ми ползва свича. Аз си крадеца ли сме на платформа? Не знам. Кой се слапал то? Аз съм детектив, да, аз съм с тебе. Айде, правим го. О, рипс. Кой сме? Крадеца. Целете се във Васето и крадеца. Аз съм детектива. Ох, това седно крадеца го каза, това беше монстъра. Айде за мен. Бегай от тук. Застрелеш. Да се още ли ги бъркаш? Ай, пипнаха ни платформата. Аз го целих тос. Браво. О, падаме! Крадец! Какво стана? Перфектен тайминг. Перфектен тайминг. Ужас! Не, за нас! Парайка, бе! Не! Айде, рип! Мале, помисля, че сега да падна. Така, целете къде е Джо? Целете където има по-малко купчета. Където е Джо? Той е основната ни цел. Много хубаво се буства от лампите на пистата. Ей, цели ма някой, Джо. Перфектно е, да. Набутнах някой. Монстър е! Кажи ми, че ти върза. Кажи ми, че ти върза. На кредеца му върза много, че леко кривнах. Турбо, спектейтвайте. Целете където е Джото, човек. Джото е по... Виж, къде е Джо? Кредеца падна ли? Мисля, че там където са наслайшен. Или в средата. Аз не можах да видя къде е Джо. Джо е с... Абе, тоя кредеца трети път вече не мога да го блъсна. Не ли така? Няма блъснаш. Оставете ми кредеца, той си мой. Заплюсвам си го вече. Аз не можах да видя къде е Джо. И аз? Той мисля, че на средната отляво надясно. Мисля, че с Дени работа. Ай, гад, нагля, бе. Тъмън го убивах. Мисля, че има, да. Джоинвайте, през круто. Ако е активно круто, ще мога да се джоините. Джото е на една хитнатата. Джото е на една хитнатата колона.
Ами, при мен беше леко настрани. Рибмонстър. Убайло, давай по тази хитнатата с трите кучета. Ама, трите колона, защото... Ми оцеляхме 30 секунди и умряхме двамата. Няма къде... Айде, деструя, румирай по-бързо. Маля, кеф има с тоя... Сега гледай, показва се и я дед. Нормално. Джото с Хеви снайпер, да? Много, много е добър Джо. Няма как да го пропусна. Хора, беше на втората платформа. Не, на коя платформа? Да, кръдците. На втората. Да, на третата там с Хеви. Те беше хитнат един път май. Беше той. Но човек, аз и Восето имахме 30 секунди живот. Винага спорихте направо. Как някакви маймуни бяха там бани. Добре, момци, това е 2-2. Трябва да го удържиме този и на следващия да разпориме Джо в самото начало. С другите ще се оправим лесно. Аз ще гледам да им пукам гумите, защото... На мен е в повечето случаи мислам някакви глави, защото не мога преценя тайминга на куршума, когато натиснеш... Това не ти е фарт найт. Натиснеш да стреляш. Къв тайминг, къв куршум. А, има! А аз преди време, човек, Турбо, ти ако знаеш какви килове съм правил на тия... На какво тази бе? Не, тука, на GTA. А, помниш ли? Монстъра знаят преди. Сега много по-различно с снайпер човек вече. Някакси ме много да, трудно. Да, смисъл, в момента е много по-различно то преди човек. Да се преди имаше поне една секунда имаше тайминг, докато стигне куршума. Аз стрелях в капаците, за да ги убивам. Това бяха хеви снайпери, нали знаеш? Откъде да знам какво е било, бе? Аз тогава не знаех какво се случва. Да се помниш, я съм с един куршум 2 кила. Да бе, помна го това. Човек, има легендарни клипове на LTS от твоя канал, легендарни. Знам такива, дето с надолу главата бивам. Да бе. Ще те бавно лупи. Не зарежда нещо. Нещо лауди. Да бе, не зарежда. Айде, Макдоналдски интернет, айде. След това е дроп зоната. Нетворк грешка да. Мен на кикна. Да, тази нетворк грешка. Добре. Това беше поредният епизод от Turbo Squad. Надявам се, че той ви е харесал. А искате ли скоро да видите нов епизод от тази поредица? Ударете лайк бутона, но внимателно, без да го чупите, защото ще ви трябва и за следващото ми видео. Също така не забравяйте да събскрайбвате, както и да натиснете прословутата камбанка, за да може винаги да сте информирани за действията ми в YouTube. За вас това може да е незначително действие от само една секунда, но за мен това означава целият свят, и ви благодаря за което предварително. Сега можете да изберете и да видите някои от предложените ето тук клипове. А ние ще се видим съвсем скоро. Нали?